кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Международният турнир по плуване Пирин Благоевград е бил първото състезание за тази календарна година на плувните клубове в град Сандански. В турнира са участвали над 25 клуба с общ брой на участващи в състезанието близо 470 състезатели. Състезанието бе част от календара на Българска федерация плувни спортове и се организирало на 4 и 5 март на 50 метров басейн. За успехите на плувците от град Сандански разговаряхме с треньорите от плувен клуб Вихрен и плувен клуб Сандански. Нашия клуб беше представен от 33 състезатели. Направихме много добро класиране като за началото на нашата състезателна година. Това е един вид и тренировъчно състезание, за да знаем откъде да почнем, на какво ниво сме в развитието си и да така да се подготвим по-добре за предстоящите важни национални състезания, които ни предстоят от април месец нататък. Бяхме представени от децата от набор от 2005 до 2013 година. Завоювахме 9 златни, 15 сребърни и 10 бронзови медала. За съжаление, няколко дечица ни се разболяха в последния момент и естествено и Петър Мицин трябваше да участва, но за съжаление той в последния момент се разболя. Така че като обобщение може да кажем, че представянето беше много добро. Плувен клуб Сандански участва с 34 деца от всички възрастови групи в турнир, който се проведе в Благоевград. Представиха се доста добре децата, покриха нормативи, това беше основната цел, за която отидохме за началото на годината. Също така, за да си проверим на какво ниво сме за момента, да започнем годината. Това ни е първият турнир за годината, който участваме. Така че мина добре състезанието. Участвахме само в събота. Състезанието беше събота и неделя, неделя до обяд. И решихме само един ден да участваме. Много добре се представиха децата, като на този етап от подготовката, който тече. Така, завоювахме 31 медала общо. 8 златни, 9 сребърни, 14 бронзови, ако не се лъжа. И сега продължавате с подготовката за следващото състезание, което е къде? Продължаваме подготовката. Следващите състезания са... Нашия клуб ще участва двата турнира, които ще са в Сандански, месец май. Тази година нашия клуб ще празнува 10 години от създаването си. Направили сме така доста организационно доста неща. Ще направим турнира да бъде така доста по-мащабен като мащаб, като организация, като награди. Ще бъде доста добре. Подготовката през пролета и на двата клуба ще бъде насочена изцяло към държавно-личните отборни първенства, които ще започнат в началото на летния сезон. Първото ще бъде на 29 юни в София. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.